Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Още от деня очаквайте социални разходи на фона на протести. Как управляващите реагират на критиките от Европа? Разговор с министър Деница Сачева. И още. Какъв е образът на България след острите дискусии в Брюксел? Анализ на бившия заместник външен министър Милен Киремекчиев. И така, първият ни гост е Деница Сачева, социален министър. Здравейте! Здравейте! Решихте детските надбавки да се дават независимо от дохода на родителя. Кое го налага? Това е предложение, което предстои да бъде направено в бюджета за следващата година. Бързам да кажа, че това е предложение, което Министерство на труда и социалната политика беше направило още в средносрочната прогноза бюджетна. Така че то не е предложение, което трябва да се обвързва с сегашният момент. По-скоро това се случи в следствие на кризата, която виждате, че е засегнала всички български семейства. Така че смятаме, че в този смисъл би се трябвало на всички български семейства да има подкрепа. А и мое дълбоко убеждение е, че социалната политика трябва да има и помощ, която да е за всички. Която да бъде, да показва, че децата в България са с равни права. Да, защото веднага се чуха мнения и критики. Това е нещо, което вече сме го виждали от преди десетина години. Беше така. И освен това, защо на хора с добри доходи трябва да се дават социални помощи? Защото самите те също очакват да получат подкрепа от държавата. Хората, които плащат своите данъци и осигуровки, също искат да разчитат на помощ и подкрепа в моменти, в които кризата, пак казваме, за всички и засяга всички. Какъв е ефекта и върху икономиката, и върху семействата, които очакват? Знаете ли, аз винаги съм се чудила защо помощта за първи клас, например, която също е с подоходен критерий, отива до 44 000 деца, при положение, че едно поколение деца е около 60 000. И в обиколките, които направих в различни служби за социално подпомагане в цялата страна, научих, че много български семейства всъщност изкуствено се осигуряват на по-ниска минимална работна заплата, защото всъщност искат да влязат именно в този подоходен критерий и да получат тези пари. Не защото те имат толкова голяма нужда, да кажем, от тези 40 лева, а защото просто искат да видят, че държавата се грижи за всички. Така че на първо място това, което смятам, че ние ще постигнем с това да върнем наистина това положение, което беше от преди 2001 година, всички деца да получават детски добавки, това е именно чувството за справедливост и чувството за това, че държавата е на всички. А що се отнася до ефектите, които са свързани с потреблението, със сигурност ще имаме ефекти, свързани с по-голямо потребление, но като косвен ефект включително, аз очаквам и част от всички тези хора, които са данъкоплатци, да започнат да се осигуряват и на реалните си доходи. Да видим обаче дали в същия момент не се прицелихте и в хора с много добри заплати, малко по-заможни. Ще се увеличава ли максималния осигурителен доход? Не. Няма да се увеличава максималния осигурителен доход. Така тревогата за подобна новина дойде от това, че ние дадохме заявка за индексация на пенсиите и за увеличаване на максималната пенсия. Увеличаването на максималната пенсия не е задължително да бъде обвързано с увеличаване на максималния осигурителен доход. Така че ние сме поели ангажимент да не се увеличават данъците, поели сме този ангажимент да не се увеличава и максималния осигурителен доход. Предложението на Министерство на труда и социалната политика ще бъде следващата година и минималните осигурителни доходи да не се увеличават. Единствено да се увеличи минималната работна заплата и тези осигурителни доходи, които в момента са 610 лева, да станат 650, но всички останали доходи да бъдат да запазят нивата си от тази година. А някаква новина готвите ли за тези, които очакват максимална пенсия? Максималната пенсия очакваме да надвиши 1400 лева, така че това евентуално би се случило от 1 юли, стига да се приеме бюджета, който предлагаме, така че минималната пенсия да бъде 300 лева, максималната да бъде над 1400. Преизчисляване на пенсиите предвиждате ли или ще си остана само с тези по 50 лева, които сега им давате? Добавката от 50 лева ще остане до края на месец март, т.е. тя ще обхване целия зимен сезон. А не до края на този кабинет на съществуването му? До края на месец март ще остане, защото тя се обвързва с зимния сезон и с това, че средния разход на
за лекарства на един пенсионер в България около 56 лева. Ние очакваме да има по-трудна зима и съответно да има необходимост от съответно по-голямо потребление на лекарства или на средства за здравна профилактика от страна на пенсионерите. И затова сме се погрижили да има такава добавка от 50 лева за всички, защото всички биха били еднакво изложени на този риск. Иначе от 1 юли следващата година предложението е за преизчисляване на пенсиите, така че минималната да бъде 300 лева, максималната над 1400, пенсиите между 300 и 369 лева да се увеличат с 10%, а тези между 369 до максималната с 5%. Сега две неща ми хрумнаха, докато ви слушам този отговор. Първо, до март, ако има редовни избори, ако до тогава се задържите, ще получават 50 лева. И второ, някой ще каже, добре де, аз сега съм се осигурявал съвсем съвестно, съм си внасил според това колкото съм заработил и някой друг сега ще получава толкова колкото и аз, който е крил от доходите си. Първо, изборите ще бъдат през март. Второ, добавката ще остане до март. Сигурна сте. Да. И що се отнася до това, 50 лева, пак казах, те са добавка, която би трябвало да се третира равно всички, защото всички са равно засегнати от кризата. А що се отнася до преизчисляването на пенсиите, това, което преди малко ви обясних с различните проценти, там безспорно се отчита съответно осигурителния принос и осигурителния стаж на човек. Реалистично ли е до година минималната пенсия да стане 300 лева на фона на една икономическа криза, в която в момента живеем и очакванията на спад между 7 и 8%? И това жест към вашите партньори в коалицията ли е? Защото знам, че на тях това им беше заложено в предизборната програма. Още от самото начало на кризата ние се стремяхме както да запазваме от една страна работни места, така и от друга страна да запазваме доходите на хората. И по възможност, включително, както вече стана ясно и от това, че ще предложим увеличение на минималната работна заплата, да гоним и известно увеличение в рамките на разумното. Защото това е изключително важно. Едни политики са важни за това да запазим доходите, но други политики са важни за това да вървим напред и да имаме по-голямо развитие, да има по-добра перспектива за хората, които работят тук. Така че ние сме се опитали да направим изключително балансиран и разумен бюджет. Министър Ананиев ще представи бюджета, предполагам, в рамките на следващата седмица и ще се види, че залагаме един много разумен дефицит, доста добър за на фона на много други европейски държави. Какво предполага и налага продължаването на мярката 60 на 40? Това, че бизнесът има нужда от нея и това, че тя се възприема като една от мерките, която дава най-голям ефект. Тя беше много критикувана тази мярка, още от самото и начало. Бизнесът тогава каза, че не им помага. Брояхме си, спомням публиката и в медиите. Кои са фирмите, кой бизнес точно се е възползвал от тази мярка? Защо, с какво основание вие казвате, да, ни тази е работеща, отлична мярка? Мисля, че отлична даже използва това прилагателно премиера днес. Това е оценката на премиера. Аз благодаря за това, но аз лично винаги се стремя да бъда много-много умерена в хвалбите си. Така че това, което показва анализа, и то е много ясно, че ако тази мярка не действаше, безработицата у нас щеше да бъде 14%, сега е 7,9%. Нашия стремеше да задържим безработицата в рамките на около 7%. Факт е, че по тази мярка, в първия дизайн на мярката, той се отнасяше само до конкретни сектори, и в него много хора не можаха да видят възможността да кандидатстват, защото имаше много ограничителни условия, но все пак първия дизайн беше само за първите 3 месеца, но все пак по него бяха запазени 170 000 работни места. До сега, общо, с втория дизайн на мярката, сме запазили почти 300 000, а с приетото днес предложение ще бъдат запазени още нови 200 000 работни места. Ако да правим сравнение с кризата през 2009 година, тогава загубихме 450 000 работни места. Сега ще запазим около 500 000. Сега 60 на 40 мярка в подкрепа на заетостта, но според Евростат България е в топ-3 на държавите от Източна Европа с най-висок ръст на безработица трети пореден месец. И някакси този оптимизъм, който чувам от думите ви, не се ли сблъсква и не крушира ли в реалността? 1,5 милиона българи, а може би вече си повече, са под прага на бедността. Вечно сме в класациите на най-бедните в Европа и по нисък жизнен стандарт. Не знам какво цитирахте конкретно за безработицата, но ви казвам, че в момента Евростат... България е в топ-5 на държавите, чиято безработица не е двуцифрено число. И се надявам така да останем до края на годината. Запазени са вече 300 000 работни места.
Така че това е нещо, което трябва да бъде отчитано. Между другото, мярката, още веднъж подчертавам, тя е 60 на 40 за повечето сектори, но конкретно за сектора на туризма, на ресторантьорство, хотелиерство и на транспорт, тя е 80 към 20. Там са запазени общо почти 30 000 работни места и са до момента вече около 50 милиона лева струва запазването на тези 30 000 работни места в тези сектори. Можем ли да кажем, за да си направи всеки един от нашите зрители сам извода, от този 1 милиард, нали така беше предвидено да се отпусне за тази мярка, колко са използвани, колко фирми са се обърнали към вас? По първият дизайн на мярката, 186 милиона са изразходвани за около 10 000 работодатели. Сега до този момент 171 милиона лева, чета точните числа, за 5600 работодатели. Общо, ви казах, за 300 000 работни места. За по двете мерки, това, което днес сме приели, очакваме да ни струва около 450 милиона лева. На практика този 1 милиард, който беше отпуснат към фонд Безработица, от него се използваха средства и за обезщетения за безработни, така че общо до края на годината очакваме да изразходим пълната сума. Защо сте толкова щедри във време на икономическа криза? Защото искате да смилите протестиращите или защото идват избори? Защото има криза. И защото хората имат нужда от това да получат подкрепа от държавата, бизнеса има нужда от това да получи подкрепа за запазване на работните места, семействата имат нужда от допълнителна подкрепа. Знаете, че въведохме и две нови помощи. Едната беше за 8-ми клас, за да могат да си подготвят учениците и да започнат учебната година. Семействата с по-ниски доходи да бъдат подкрепени с 250 лева. Имаме нова помощ, която е свързана с евентуално, ако се затварят училища, ако има карантина, в размер на една минимална работна заплата. Това са необходимо. Това са реални необходимости на хората и те са свързани преди всичко с наличието на криза, а не с това дали има протести или избори. Вие чувате ли протестиращите? Да. Многократно съм отговаряла на този въпрос, че всички гласове, които са свързани с това да има по-справедлива държава, да има модерна съдебна система, това да има повече, да кажем, екологични, зелени политики, повече политики за младите хора. Това са послания, които не само, че чувам добре, но и се стремя да отговарям на тях. В началото на това политическо напрежение и от ваши думи, а и от думи на вице-премьера Томислав Дончев, сякаш останахме с впечатление, че наистина ги чувате. Казахте, да, очевидно проблем има. Сега обаче, като шли, втвърдихте тона. Вярно ли е това усещане? Това е ваше усещане. Не знам защо се е породило. Тонът не е втвърден. Ами да кажеш, че мафията ти иска оставката, какво е? Отричаме ли, че на улицата има и хора, които нямат чисти намерения? А отричате ли онези, които виждат проблемите, сочат корупцията, сочат конкретните проблеми? Отричате ли критиките, които се чуват вече и от Брюксел, критиките, които четем в доклада на Съединените щати? През цялото време това, което се опитвам да направя в моето публично говорене, е да гледам холистично на нещата. Да не виждам само това, което ми е изгодно, а да виждам и това, което е правилно като критика и това, което, разбира се, няма как да приема. Няма как да приема това, че на улицата има и платени протестиращи, няма как да приема това, че има крайни настроения, няма как да приема това, че има и антиевропейски настроения, няма как да приема, ако някой иска да ми запуши устата и да не ми разрешава да кажа това, което мисля. Това няма как да го приема, защото смятам, че не е правилно и не е редно дори за тези, които ще управляват след нас. Уютно ли вие като министър в правителство, което Брюксел свързва с корупция, зависима съдебна система и несвободни медии? Как точно го свързва Брюксел по този начин? Вие доклада четете ли? Резолюцията, която очакваме днес, дискусията около резолюцията, слушате ли? Тези послания ли изведе на преден план, защото аз лично очевидно съм гледала, може би, друга дискусия. Вие какво видяхте? Вижте, опита да сами да се самоочерним и да покажем, че България е страна, която изобщо не се развива, е скандален по-скоро за самите нас като граждани, защото това просто не е вярно. Кое? Това, че има кое проблеми, е това, че България е проядена от корупция, това, че в България нищо не се случва, това, че в България няма никакво развитие. Как кореспондира това с данните, които също са факти? Как кореспондира това с факта, че 2009 година брутният вътрешен продукт на страната е 72 милиарда, че 2019 година той е 118 милиарда? Как кореспондира това с увеличението на минималната работна заплата, която от 240 лева става 610, колкото и недостатъчно да ни се струва тя? А как това, което сега ни казвате, кореспондира с факта, че над 22% от българите живеят под прага на бедност?
И когато говорим за корупция, още веднъж също искам да ми позволите да кажа за доклада на Евробарометър, в който ясно се показва, че 28% от българските граждани казват, че са имали досег ежедневно с корупцията, което е много по-нисък процент на фона на много други държави. Вижте, именно защото смятаме, че има нужда от допълнителна подкрепа за много български граждани, точно затова социалните разходи за поредна година в държавния бюджет ще бъдат най-големите разходи. И ще отидат точно за хора, които са уязвими. Сега в момента върви кампания, която раздава храна. Защо говорим с толкова бавни стъпки? Защо от години говорим едно и също? Следваме производителността на труда първо, колкото брутен вътрешен продукт произведем. На фона на милиардите, които идват от Европа, министър Сачева. Кои са милиардите, които идват от Европа? Ние произвеждаме 118 милиарда брутен вътрешен продукт, а парите, които идват от Европа и които сме усвоили в първия програмен период, са 5,9 милиарда. А сега сме се договорили за 29 милиарда. Това, между другото, също е вид доверие, което сме получили. Защото никой не си дава парите там, където смята, че те биха пропаднали, където тоест, те биха били пропиляни. Критиките за корупция, критиките за липса на правосъдие, всичко това, което казват от Брюксел и четем в чуждата преса за България, е невярно и не го приемате. Никога така не съм казала такова нещо. Казвам ви, че това са крайни твърдения и че е точно толкова невярно да се твърди, че това е факт, колкото и да се отричат тези неща. Да, там, където имаме проблеми, например, както знаете добре, с къщите за гости имаше проблеми, взеха се мерки, започнаха разследвания. Между другото, комисията за отнемане на незаконно придобито имущество е направила 9000 проверки на 9000 висши органи. Да, но нали знаете какво чухме? И е наложило запори за над половин милиард лева. Какво чухме от еврокомисари и евродепутати? Да, вие на думи може наистина да имате всичките необходими органи и законодателство, необходимо за борбата с корупцията. Но на дела не се вижда нищо. Има ли един виш осъден? Защо смятате, че, например, запора на имущество, въпрос, който попита, направен, който поставят... е не е действие, не е реално действие. Запора на имущество за над половин милиард. Има ли осъден? Има ли ефективни присъди? В момента вървят различни съдебни процеси. Нека да изчакаме да приключат, за да видим как ще се развият те. Добре, ако ви попитам по този начин, притесняват ли ви въпросите, които ви задават от Европейската комисия, от чужди медии? Гледахме в скоби тук да кажа интервюто ви за Deutsche Welle, където ви питаха за върховенството на закона. Питат за чекмеджето в спалнята на премиера, за неефективните антикорупционни органи. Какво отговаряте на този въпрос? Притеснявате ли си или не? Приемате ли ги критиките или не? Не приемам крайните твърдения за каквото и да е. Смятам, че трябва да се гледа разумно и трябва да се отчита там, където има реален напредък. Аз лично не живея с усещането, че живея в страна, която е пропита от корупция, която е пропаднала държава. Вие с такова чувство ли живеете? Как тогава си обяснявате тази бурна реакция, която имаше след вашето интервю с Deutsche Welle и опреците, че отговорите ви и вашата представа рязко се различава от реалността и действителността? Аз не мисля, че тя се различава от реалността и действителността. Напротив, през цялото време се опитвам да насоча разговора към факти, към конкретика и към това, че ако ние продължаваме сами да се самозакопаваме и да говорим колко е зле у нас, просто това би било пагубно преди всичко за нас. Защото давам пример, да кажем, с социалните услуги. Трябва ли да отричаме факта, че в България вече няма домове за деца, които са с умствена изостаналост? Само, че този целият процес, процес на деинституционализация ни отне 10 години. Толкова ни отне. Защо тогава 60% от българите ви нямат доверие? Това е според последни проучвания. Защото много трудно говорим за фактите и много трудно истината очевидно пробива и много трудно говорим за съдържателна информация. Винаги говорим с предразсъдъци, винаги говорим, вадим негативните казуси и твърдим, че те са част от системата и просто самите ние сме хора с очевидно много негативно мислене. Да видим ситуацията. 60% от българите не ви вярват. Намаляват рейтингите, съответно и личните на премиера, доверието в Министерски съвет, доверието в парламента е на критичен минимум. Има натиск отвън, има критики от европартньорите, има критики от Съединените щати, натиск и вътре, протестите, трети месец. Чувствате ли се в задънена улица или имате изход според вас? Чувстваме се като хора, които трябва да понесат своята отговорност, да завършат своя мандат, а всеки е свободен да изрази своето мнение и съответно да направи своя политически избор на следващите избори. Министър Деница Сачева, благодаря ви този разговор. Останете с нас, продължаваме след малко.
Следващият ни гост е Милен Кирамичев, бивш заместник външен министър. Здравейте! Благодаря за поканата. Тази вечер Европейския парламент трябва да гласува окончателния текст на резолюцията за върховенството на закона у нас. Преди мъничко министър Сачева каза, че крайни мнения на опоненти се чуват. Очернихме ли се сами пред чужденците, както се казва, или напротив, трябваше да насочим прожектора към проблемите? Слушах внимателно министър Сачева, тя каза и точни неща, но нека да разделим всъщност проблемите, тъй като явно има, явно има проблем. Трябва да разделим декларацията на Европейския парламент от другите два механизма, които всъщност... Мониторинга и доклада, който и доклада. Всъщност. Така че реално в Европейския парламент това е третият всъщност механизъм, който дебатира и дава указания на България как се справя с корупцията, организираната престъпност и върховенството на закона. Така че докато доклада за сътрудничество и проверка за мен очудващо остава и потвърдено остава... Кое ви очудва? Ме очудваме, че остава. Защото констатациите вътре не... Не, очудваме въпреки всички така, твърдения на, и на това число и на министри, даже бившия министър на правосъдието, си спомнете, каза, че ще, ще останат нула и вместо да са нула, в момента са три. Тоест имаме стария механизъм, който госпожа Юрова каза, че ще остане, защото има недовършена работа. Това ме очудва, тъй като мисля, че той ще се влее в този, който е за всички мониторинг на всички европейски държави, но той остава, който показва, че България, Румъния явно трябва да бъдат под много по-строг контрол от останалите държави. Само да допълня, преди да вляза в дебата в Европейския парламент, България всъщност е една от петте първи държави, в които ще започне реална проверка на върховенството на закона. Тя е заедно с Белгия, Дания, Естония и Чехия. В България ще започне реална проверка още следващия месец. Това означава, че ние не само, тоест, че... Тоест ние сме най-зле или просто ни карат по азбучен ред? Не, защото и това се казва. Повярвайте ми, прегледах държавите по азбучен ред. Австрия е с А, така че е преди нас. Така, тоест, че... Си... Не смятам, че разбира се в Дания и в Белгия би имало някакви такива проблеми, но интересно е, че Чехия и България, които по принцип са едни от държавите, които биват критикувани в топ-3 на критикуваните държави, заедно с Унгария, сме включени в реалната проверка, която ще започне още следващия месец. Тоест, кратък отговор на въпроса, сами очернихме ли се? Не бих казал, че сами се очернихме. Доклада на Европейската комисия беше много конкретен, много точен. Той показа наистина реалните проблеми. Обективен, точно положителен. Така. Всички казаха, че обективен. Да, но обективен положителен, обективен критичен. Тоест, нали, обективен може да се гледа от няколко страни. Но това, което искам да кажа, че Европейския парламент всъщност е представителство на европейските партии. Така че този въпрос се политизира страшно много в Европейския парламент. И за резолюцията ли това важи? Защото тук споровете се разгоряха. Страстите ги виждаме какви са. И у вие нас, виждате, и там. 49 поправки в момента се дебатират дали да влязат или да не влязат в крайния това доклад. Това какво означава? Това означава изцяло политизиране на казуса. Защото Европейска народна партия изведнъж видя, че докладът ще бъде прекалено критичен за България и се активира максимално, разбира се, не използвайки български депутати, членове на Европейска народна партия, използвайки Малтийски, използвайки и господин Вебер, за да могат да внесат корекции, които да бъдат да омекотят, така да се добре, каже, удара. Добре, ама ЕНП ще успее ли да спаси Борисов и правителството? Чак забраниха и на господин Радан Кънев да говори. За спасяване трудно да се каже, но идеята е по този начин да се намали критичността в доклада, който явно ЕНП осъзнава, че ще бъде критичен. Защото в крайна сметка, да, самото ЕНП в момента има дебат доколко трябва да застанат 100% зад ГЕРБ. Разединени ли са? Според мен са разединени, защото погледнете реално, доверието в българска институция е много ниско, а това всъщност се прожектира в Европейския съюз. Европейските господаватели, европейски данъкоплатци, европейските евродепутати са част от нас. Тоест ние също, българите, сме част от това европейско семейство. Ако българският парламент има 7% одобрение, което е най-ниското, даже по времето на Жан Виденов не е имало такъв нисък процент на одобрение, това кореспондира
това рефлектира в европейските институции. Тоест, успяхме да скараме и ЕНП. Тоест, ние в момента се казва, че ние сами се очерняме. Това не е така. Отново казвам, Европейската комисия даде изключително коректен и всъщност одобрен от всички институции български доклад. Това, че той в момента се политизира в Европейския парламент, просто не е нормална процедура. Нека да кажем, че Европейския парламент и неговата декларация няма задължителен ефект. Той ще има изцяло вътрешно политически удар, който ще получим. Да, но не е ли достатъчно соченето с пръст? Няма ли пак да е също със силата на, как кажа, айде, на жълт картон, на шамар, не знам, изберете вие. Жълтия картон и шамара се получават от Европейската комисия. Отново казвам, докладът на Европейската комисия е много по-конкретен. Там наистина се говори и за Комисия за противодействие на корупцията. Тук бих поспорил с господин Сачева, съжалявам зад гърба и, че да, има наложени запори, но наложен запор не означава конфискация на имущество. Нали? Нека да бъдем коректни с изказите. Така че ние се хвалим с цифри, които реално не са конкретна борба с корупцията. Мнозина вече започва да правят паралели с Орбан, включително от факта, че нашият премиер не е присъствал там на дискусиите. Пък ето, видиш ли, Орбан ходи и лично говори, защитава се алюзията изобщо, която се прави с Унгария, с Полша, които също търпят критики. Има ли основания за такива паралели? Да, бих казал, че ние сме в тази среда на източноевропейски държави, които са най-силно критикувани, но интересно е, че по време на този доклад за състоянието на правосъдието в всяка една страна членка, там бяха споменати държави и като Испания, и като Малта. Отварям скоба Малта, тъй като може би един от най-активните евродепутати от ЕНП, да, който в момента внася най-много корекции, е точно от Малта, държава критикувана, да, за върховенството на закон. Затварям скобата. Така че не смятам, че България в момента е в точно тази позиция, тъй като ние все пак имаме доста по-смекчено противодействие към решението на Европейския съюз, Европейската комисия. Защото за разлика от България, Чехия, Полша, Унгария, изобщо четвърката от Вишеград, зададаха един втори център на противодействие на европейските директиви. Премиерите на тези четири държави се събират предварително, оформят своя мнение, налагат вето една на друга страна, пазят се от удари от Брюксел. България беше поканена няколко пъти всъщност да се присъедини към четвърката от Вишеград. Лично премиер Орбан идвал няколко пъти да говори с премиера Борисов, но все пак самата обвързаност и близките отношения с госпожа Меркел и изобщо Германия и ЕНП, може би накараха господин Борисов да не влиза в тази група. Сега, в тази проекторезолюция, към момента до вчерашна дата, все още не знаем какви текстове ще влязат, какво ще излезе. Видяхме текстове, които са свързани с Истанбулската конвенция. Да се даде регистрация на Омо и Линден, да се признае македонско малцинство. Как се появиха те в контекста на това, че говорим за върховенство на закона? Нали? Къде едно, къде друго? И така трябва да завършим. Отново казвам, това решение е цяло политическо, извинявайте, декларация е цяло политическа. Тя няма задължителен характер за изпълнение от България. Всяка една от политическите партии се опитва да вкара свои точки, които са интересни, така да се каже, за стосната държава или съответния господавател. Така че по никакъв начин не трябва да смятаме решението в момента декларация на Европейския парламент като нещо изцяло обективно или закономерно. Отново казвам, най-важните са докладите на Европейската комисия. Те са ясни, конкретни и много целенасочени. Тази проверка, която ни предстои с останалите четири държави, всъщност ще даде много сериозни отговори на всички въпроси, това, че той е на протестиращ отвън. Милен Киримечиев, бивш заместник външен министър, благодаря ви за този коментар. Аз. Така се разделяме до утре веднага след новините в 18. Довиждане.